Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес имам двама гости по изключение, не по изключение, понякога се случва и в Контракоментар това. Първият ми събеседник, Калин Димитров, разговарял съм с него, военен експерт. Той, казвам го с уважение, разбира се, към моя събеседник, ще влезе в ролята на подгряваща група днес. Обикновено подгряващите групи, знаете от историята на рок-музиката, много често, като правило дори бих казал, стават по-велики от тези, на които подгряват. С Калин Димитров по изключение помолих го да направим един кратък, бърз военен обзор, да го кажем така, на ситуацията днес. Докато чакам моя втори събеседник, Юрий Фащински, историк, писател, руски-американски историк, писател, публицист, анализатор и автор на редица издания. По-късно ще го представя, когато започнем разговор с него. Той в момента, подготвяйки се за днешния епизод, следи изказването на Байден в Съединените американски щати, в което американският президент ще анонсира санкциите, които американската страна ще наложи върху личности, най-вероятно личности, а може би индустрии, ще разберем те първа, които са свързани с общо казано военно-промишления комплекс на Руската федерация, предвид обстановката в Украина и факта, че президента Путин и думата руската признаха независимостта на Донецката народна и Луганската народна републики. Няма да говоря дълго, тъй като ще имаме дълъг контракоментар, дълъг разговор тази вечер. Както казах, започвам с Калин Димитров. Ето го и него. Здравей, добър вечер. Добър вечер. Благодаря ти наистина, че прие буквално преди секунди поканата ми да разговаряме с теб. Важна е темата. С теб ще направим, как се казва, не изключителен, а специален, нарочен с теб контракоментар по темата какво се случва. Вероятно в близките дни, тъй като струва ми се ситуацията далеч не премина своя зенит. Най-вероятно очакваме развитие на нещата в близко бъдеще, въпрос на дни, седмици, не вярвам да е повече от седмици, не вярвам да се проточи месеци или нещо от рода. Най-малкото по неясната причина, първият ми въпрос към теб е, доколкото аз разбирам, не е ясно в какви граници Руската федерация признава ЛДНР, Луганската и Донецката народни републики. Дали в границите, в които терористите контролират територията, или в границите, според които, на които се простират двете области? Това е първият ми въпрос към теб. Става ли ясно, о чем идет реч? Не стана много ясно, защото самият Песков така го засмурмолеса накрая в изказването си, че в действащите граници и в границите, в които са основани, и общо взето отговори, не даде конкретен отговор на въпрос. Сега, очаквате... Да, много беше завъртян отговора, т.е. как да отговорим на въпрос без да отговаряме на него. И всъщност основният проблем, който в случая възниква, че ако приемем, че това, което направи Путин за момента, т.е. да запази лице... Да. Това е, да, чудовището. Е, няма как, няма. Подготвя се за контракоментар Kids. Путин запази лицето си. Може би, нали, всички някои анализатори казват ми, това е всъщност едно фактическо признаване на едно статус, на едно статус, каквото го има. Всички са наясно, че това бяха контролирани от Русия територии. Това не е било за никого някакъв особен секрет. Нали? От друга страна, това не може да се тълкува 100% като агресия спрямо Украина. Не е инвазия. Тоест, те не завземат нови територии. Но това свършва точно на границата на разделение, която съществува. Защото по-малко от една трета от двете области, всъщност в момента се контролира от сепаратистите. Да. Значи около една четвърт от Донецка и около една трета от Луганска област се контролират от сепаратистите. Сега в ситуацията, в която Русия се опита да наложи силово, те са наясно, че Украина няма да отстъпи. Най-малкото, защото стратегически и тактически за нея е крайно неизгодно да отстъпи. Това ще е почти като судетите, които са дадени на един друг дребен диктатор с световни амбиции, нали, 30-те години, 38-те години. Да. Защо? Защото по тази линия на разграничение има достатъчно добре изградена и достатъчно добре оборудвана на няколко линии отбранителна
отбранителни инсталации, Да. съответната система от бункери и така нататък. Има предварително определени огневи точки, артилерията прострелва всеки един метър, т.е. има понятни координати за стрелба на артилерийските дивизиони. Да се остави тази позиция и да се разчита на това, че нали, Путин ще каже, аз само това ще взема, украинците според мен отдавна нямат особени илюзии по това въпрос. Това все пак всички казват, Путин нападна. Не, всъщност Путин нападна 2014 година. Да. Така че няма илюзии в този. Сега, тук също един голям въпрос, кой в Украина от политическото ръководство ще се ангажира да направи опит за издаване на заповед за отстъпление до граница на Луганската и Донецката област. Това е съществен въпрос. Зеленски много опитва се да води твърда риторика. Ние няма да отстъпим, обобщавам. Но от друга страна, той какво ще направи? Примерно, сега предпоставката на този въпрос е данните, които получаваме по информацията, с която ти разполагаш, че Русия въвежда военни части в контролираните от сепаратистите територии. Актуална ли е, не актуална, достоверна ли е според теб информацията, с която ти разполагаш? Напълно достоверна. Така. Напълно достоверна. 24 батальон тактически групи само за миналата нощ са влезли на територията на Луганската и на Донецката област. 24 батальонни групи. Това са подобно на нашата Wannabe и ББТ. Това само дет не са Wannabe. Значи казваме примерно от порядъка на 40-40 няколко хиляди човека с поддържащите подразделения. И тези части, ако се доближат до демилитаризираните зони, или ако Русия постави ултиматум... Тя не е демилитаризирана зона. Тя е зона за разграничение. Okay. Значи това е фронт. Ето да го кажа така. Демилитаризирана зона, това е зона, в която има определено отстояние между двете противодействащи страни, където действат миротворци. Така. Там такова нещо няма. Миротворци да, Путин отказа да въведе миротворци, различни от онези, които познаваме от Крим, примерно миротворци. Добре, и те се доближават до тази зона на разграничаване. Ако Русия постави ултиматум, което е в тяхната стилистика, Украина да изтегли своите части, Украина няма да издаде, вероятно, не вярвам да има политик в Украина, който да е склонен да преживее дефенестрация. Нали? Говорили сме с теб по този въпрос. И най-вероятно... Още въпрос, дали ЗСУ ще го изпълни? Защото той може да се опита да издаде подобно заповед. Дали военните, дали висши офицерски състав и ръководство на армията ще го изпълнят. Точно така. Но тогава какво става? Ще станем свидетели на, не знам дали термина е подходящ, окопна война, при която двете военни армади са на километър-два една от друга, но никой не започва да атакува първи. Какво се случва при една такава хипотетична ситуация, при която руснаците казват изтеглете се, украинците казват айде па да видим? Какво става? Значи в един от сценариите, започват, вече остава същото напрежение, само че този път вече напълно между официалното признатите от Москва две млади републики, както казвам, с млади православни джамахири. Съответното, което е просто статуквото остава същото, с тази разлика, че към вече украинската страна, въоръжените сили на Украина, ще бъдат силно лимитирани в възможността си за адекватен отговор на артилерийските атаки. От друга страна, окей, другата възможност е с тези сили и средства, които са съсредоточени, да се направи опит да се пробие украинската отбрана с формалното обяснение, че их там нет. Това не са руските войски, които са там да осигуряват мира и спокойство от двете млади джамахири, а това са местни опълченци, те между другото в Луганска и Донецка област се провежда в момента мобилизация на принципа, като се види мъж в набор на възраст на улицата, той се прибира и става му се автомат. Съответното, което е една част от миротворческите сили на Русия, нали, тук една много големи кавички, ще могат да свалят на шивките и да се опитат да се включат активно. По кримския сценарий, грубо казано. Да, но
честно да ти кажа, както каза един, молим се от нали, лафа е да му се отвърже пъпа отзор. Молим се отвърже пъпа отзор, защото все пак тук това е единственото направление, в което сите и средствата Украина повече или по-малко може да е адекватно. Най-малкото, защото което тя отбранява предварително разузнати, предварително изградени позициите. Това първо. Второ, защото концентрацията в момента там на противотанкови средства е доста висока. Така че ще видят малко зор. От там нататъка, нали си наясно, че в момента Русия се постави в една такава ситуация, че дори да не лъже, никой не е вярва. Добре, да. Просто международната общност, значи съвсем нали, ще последват съответно следващата порция санкции. Дали Украина ще отстъпи, аз съм склонен да кажа, че няма да отстъпи. Да, аз това също е съществен въпрос. Първо искам да направя още веднъж уточнение. С Калин разговаряме в момента като подгряващи и двамата на със следващия събеседник Юрий Фещински, руски американски историк, автор на много книги, включително и съавтор на една от книгите КГБ взривява Русия с отровения от КГБ Литвиненко. Той ще дойде след малко, буквално в момента следи какво ще обяви като санкции американския президент Байден. Тоест, с Калин продължаваме разговора още малко, 15-20 минути, колкото е необходимо. Запазете търпение, ще имаме и втора част на контракоментар. Сега, аз това съм го чувал, включително мисля, че и Зеленски и в Мюнхен, а или в други публични свои изяви последните няколко дни, а и други анализатори и политици акцентират върху това, че далеч не е така, че няма да има съпротива. Говорим за около 40 милиона, като махнем двете размерни територии, като махнем Крим, мисля, че около 40 милиона горе-долу остават украинци. Каква е перспективата? Говорили сме с теб, но пак да обобщиш. Някаква много добре мотивирана партизанска герила съпротива. Ти каза за урбанизация. Това ли беше термина на бойните действия? Опит на урбанизация на бойните действия. Виж, точно така. Да, слушам. Много е съществен въпросът, че значи, че ще има съпротива в Украина, ще че при съответните социологически запитвания, разпитвания, социологически социологията, когато се опитваха да правят в Украина, едни 30-35% от населението заявяваха, че с оръжие в ръка са готови да защитават държавата си. В момента има над 47% от населението, които са готови да се включат в така наречената териториална отбрана. И всичко това са достатъчно голям брой хора като абсолютна стойност. Да си го представим така. Дори да не говорим за 10%, дори да говорим за 10% от цялото население, да. От приблизително 40 милиона това са 4 милиона. Отделно трябва да бъдем, нали, въпреки че силите и средствата към настоящия момент е изцяло на страната на Русия, особено в отношение на ВВС, нали, това е най-голямото преимущество. Да. Все пак, докато не встъпи певодийски крак някъде, не мога да бриш за презето. Да. Отделно това включва няколко доста големи операции, от типа на, примерно, Харков, операции в няколко големи града, които няма да са чак толкова безоблачни. Нали, въпросът не е дали Украина ще победи. Въпросът е всъщност какво може да е победата. Каква ще бъде цената, да. Искам да дам една такава илюстрация. Във всички съвременни войни, в които е губила, примерно, давам конкретен пример. Така наречената война в Афганистан, всъщност афганистанското население дава значително по-големи жертви. Говоря за войната срещу Съветския съюз в Афганистан. Всъщност афганистанското население дава много по-големи жертви от Съветската армия. Но като цяло крайният ефект е ясен. Да. Подобно нещо може да се каже и за Виетнам. Тоест една територия в 20 век, след Втората световна война, която не иска да бъде завладяна, тя много трудно може да бъде завладяна.
Защото всъщност, точно заради това, че се започват с асиметричните бойни действия. И никой не говори, че украинците ще воюват, ще се съберат там, ще излезат на полето, пък ще седат, ще чакат останалите гърстят. Мине, ще се воюват градовете. Това е ясно, това на всички е ясно, че големите препятствия пред Путин не са границите, а вече големите агломерации, градските агломерации. Да. Добре, да мине малко и към темата за България, докато президента Байден изброява санкциите, доколкото следа коментара, не са, нали, как беше оня лав, той е малко по-неприличен, нали, но тая знам, нищо особено не е. Тия санкции ги знаем, нищо особено не са. Първо да минем през България малко. Стана ли ясно? Виж, днеска с теб коментирахме изявлението на Трифонов, което също не знам каква стойност има. Той формално не е някакъв в партията, доколкото аз така познавам неговата роля в тази партия. Не е, да кажеш, почетен председател, не е върховен атаман, идеолог или каквото и да било. По-скоро е лице на заем на партията. Имаме позиция, сравнително добра позиция на Демократична България. Изясни ли се външно-политическата позиция на България? Стана ли по-ясна, особено напоследък след от вчера, откакто стана ясно, че Путин и думата, как ска, Държавната дума признават ДНР и ЛНР. Стана ли ясно България къде е всъщност? Къде се пада на геополитическата карта? Значи, както винаги, аз не наскоро мисля, че го цитирах този, мисля, че предишния път преди да го цитирах от Yes, Prime Minister. Да, сериала, да. Да, ще им покажа, we'll show them maximum support, minimum help. Колкото може повече подкрепа, и колкото може по-малко... Да. Да. И общо взето, позицията на България е такава. Значи, като цяло позицията и на премиера Петков, въпреки че аз не видях изявление на Министерски съвет, твитъра на министър-председател може да изразява изцяло негово мнение. Още веднъж. Министър-председател като такъв може да изразява каквото иска мнение. И външният министър също изразява мнение същия през официална нота на външно на Министерски съвет така до медиите. Това е формата. Да. Аз искам да видя декларациите. Да не говорим за този лобализъм, който безкрайни обичания от мен български президент беше изложил. Това толкова... Не знам дали го прочете. Но така да... Ако е нещо от последните часове, не съм, признавам. Днес, ако е нещо последно, не съм. Отношението, което взе президента Радев, беше, че... прочети го. Това само по себе си забавно. Трябва се на цитати да се разглоби и да се анализира. Общо взето, как да кажем нищо. Още ве нещо. Да, нищо да го кажем, но го кажем така, че по възможност хем да не сме съвсем, нали, след това екскомуникейтед от Европейски съюз и НАТО, хем да не обидиме, нали, братите. Това е реалността. Сега аз очаквам. Сега това, което направи добро впечатление, че от четворната коалиция, само едната партия, значи всъщност декларацията, която беше от Христо Иванов прочетена, според мен, не съм от парламентарната трибуна, да, мисля, че той е прочете, да. Това са три фракции. Да. Три партии. Това са ПП, ИТН и ДБ, което означава, че тук имаме някаква форма на консенсус. Нали, БСП, както винаги няма. За тях ако някой има някакви съмнения за тях, моля да каже. Оттам нататък чакаме да видим вече официалните изказвания на българските министри, на официално изказване на Министерски съвет, официално изказване на Външно министерство и съответното, което е, очаквам да чуя и официалната позиция вече на президентството. Официално. Не какво е написал Румен Радев или неговия пиар, нали, по-скоро, който се е чудил как да балансира върху носа си на огромна топка. Значи, нека да видим сега тези декларации. Аз съм почти убеден, че нищо няма да се... да ще се ограничи нагоре-долу от това. И по всяка вероятност
ще подкрепим санкциите такива, каквито са от страна на Европейски съюз. Да, и може би така, предполагам, че вече вървим към края на нашия разговор с теб. Предварителен. Това е предварителен разговор, тизър за това какво ще говорим с теб в нарочен епизод с моя уважаван събеседник Калин Димитров. Санкциите. Тази дълбока загриженост. Ти ги изброи 3000 тона дълбока загриженост. Но аз продължавам да съм така леко скептичен по отношение на това, че Европа и Америка, Европа и САЩ, Европейския съюз и САЩ говорят на един език. И изобщо съм скептичен по отношение на това, че двата субекта, Европейския съюз и Штатите, говорят на правилния санкционен език. Два въпроса имам тук всъщност. На един език ли говорят и на правилен език ли говорят? Тук най-тежката санкция от Германия. Спиране на Северен поток 2. По-тежка санкция от тази, никой не може да наложи. Сега, искам да обясня тук нещо, защото ние тук си малко има неразбиране. Налагането, примерно, на банкови на банки, на определени банки, на санкции, секторални санкции. Значи, Великобритания, като наложи на една банка секторални санкции, тя не налага просто санкции. Това означава, че тя не може да ползва ситото. Това е от финансовите центрове в света. По същия начин, когато американският президент наложи конкретни санкции на банка, той не просто забранява на тази банка да работи в САЩ. Тя забранява всякакви транзакции. Тоест, и в правен момент това създава много сериозни проблеми на руския финансов сектор. Сега, защо Борис Джонсон... Между другото, аз днеска изгледах част от изказването в парламента. Трябва да ти кажа, че бая подритва не изяда и от своите, и от опозицията, защо са толкова меки санкциите. Да. Много сериозен натиск имаше от страна на парламента. От страна на... от всякъде. И сега предполагам, че те ще се опитат да балансират между продължаването на много сериозната военна помощ към Украина с някакви относително по-леки за сега санкции. Защото, виж, ако се вкарат изначално всички максимални обем санкции, т.е. Русия вече мога да кажем, ние нямахте някакво, то няма какво се губи. Това си наложи най-тежките възможни санкции. Оттам нататък по-добре да се опитаме да направим нещо, така не ще имаме санкции, ми хайде. Сега от друга страна, все пак това за санкции, които ще заболят. Видях какво стана на борсата в Русия и видях какво стана с рубата. В най-близко време новото име на рубата ще е евроцент. Или както беше, без отклоняваме разговора, както беше оня лав за името на 50 Cent, че вече не бил 50 Cent, а бил 50 лири или нещо от рода. Ето в момента искам да ти кажа, че моя лав е друг, тая руба на 2 стинки направи. Да, добре. Айде да вървим към приключване, доколкото разбирам и Байден е свършил също и той, успоредно с нас. Съжалявам, че му крадем от огромен процент от ефира на господин президента, но така е, контракоментар. Ако беше слушал, дори контракоментар да беше слушал, а не американските служби, пак нямаше да бъде изненадан от събитията, доколкото разбирам, леко е бил изненадан от това какво се случва, поне това коментират нашите зрители. Това, което за финал искам да те попитам, с едно изречение, защото Юри вече е готов. Китай и Турция, те как съдат, доколкото ти следиш политическата обстановка в този конфликт? Китай откровенно не подкрепи Русия, а Турция откровенно подкрепи Украина. Да, окей. Okay. Едно изречение. Добре, пише му и на Юрий, че му звъня сега. Калине, още веднъж изключително съм ти благодарен за това, че с теб направихме 20-ти минутен добър, бих казал доста добър технико-тактически обзор на ситуацията. Публично казвам, че съм ти благодарен и те каня съвсем скоро време, идните дни, да направим по-сериозен и по-задълбочен разговор по обстановката. Сигурен съм, че ще има развитие. Сега приключвам с теб. Още не ще ти благодаря. Поздрави вкъщи и ако искаш, остани да изгледаш разговора с Юрий Фалстински. Окей, благодаря ти.